задник. Никога не спират, нали? Кои сте вие, че да ни гоните от собствения ни дом? Имате право да сънувате, но не посред бял ден. Иллюзиите ви никога няма да се сбъднат. Ясно? Добре дошли. Ако още веднъж видите семейството ми, ще ги изкривя социално. Ясно ви казвам. Ясно? Така ли се говори, Днес в храма има молитва. Сидханти и останалите вече отидоха. Би било хубаво, ако и вие дойдете с нас. Майко, бих искала да, но след малко адвокатът ще е с документите за жена. Добре, тогава ви
очата. Минца, Госпожо, днес е хубав ден. Защото бележ играе на души. отдавна се опитвам да направя картичка за кака, но все не успявам да я довърша. Започнали да рисувам и някои ме прекъсват. Днес обаче ще я направя. Симара си Мари Джонки са в стаята си, а другите навън. Това е моят шанс да си отмъстя на Бантук и да го накарам да ми каже истината. Мире, опитваш се да ме плашиш, а? Сега ще ти го върна. Виж. Ще я върна през това. Какво стана? Изплаши ли се? Сега да ти смешно. Започвай да подскачаш и да пляскаш. Започвай. Ей. Ой. Ела тук. Ела тук. Явно няма да ме послушаш. Не знаеш колко съм опасна. Сега ще отговориш на всичките ми въпроси. Кажи го. Кажи, че Джунки е твоя сестра. Кажи, че се представя за роли. Ей, езика ли си гладна? Защо мълчиш? Много добре знам как да ти отворя устата. Чакай, класмен. Сега ще се позабавляваме. Ела с мен, казах. Застани тук.